кадрава ти единичка. Да, и затова така се решихме да ви посрещнем гостите с кадрава ти единичка. От 42 години съм, това сега научих нещо ново. Благодаря ви, благодаря. Каква беше традицията? Та когато си поръчаш килим, благодаря много. Да си го вземеш, посрещаш с кадрави тиганици. На гостоприемството. Дами и господа, добър ден. Приветствам ви с добре дошли на представянето на книгата на госпожа Дора Подшумова. Кочинските килими по-силно от времето. Безкрайно ми е приятно, че представянето започна в пълен салон. Благодаря ви, че уважихте представянето на тази изключителна книга, в която вие ще се уверите след малко. Дора ще ни разкаже как я е написала, каква информация е събрала, много интересна. Надявам се всички от вас, или поне по-голяма част от вас, да проявят интерес и след това да я прочетат. Книгата е много ценна. Събитието се организира. Всъщност искам предварително да кажа, че в момента имаме две събития. Едното е изложба на котленски килими, голяма част от тях са такани от медвенски майсторки. За съжаление, голяма част вече от тях не са между нас. Има и от котленски майсторки. Дора ще ни говори след малко за тия килими. Тук. Изложбата на котленските килими се организира от Сдружение с нестопанска цел за медвен. Поканата към Дора Подшумова е отправена от фондация Орлица. И тъй като двата събития са тематично свързани, и Сдружението, и фондацията решиха да ги комбинират, за да ни говори Дора, както за книгата, така и в една жива обстановка между килими, в тая красота, за да почувстваме ние всички обаянието на котленския килим. И сега да представим Дора Подшумова. Малко е трудно да бъде представена Дора, защото Дора е много неща. И за Дора сега ще ни говори Петя Янева. Заповядай. Здравейте на всички. Нека до Дора. Добре. Аз, понеже не съм, здравейте и от мен, не съм така добра ораторка като Йовито. Съм си подготвила тук нещо да си прочета. С две думи да ви кажа коя е Дора Подшумова. Дора Подшумова е Дора Подшумова. Нали? Тя се представя себе си като счетоводител, но всички ние, които имаме удоволствието най-малкото да я познаваме, да сме близки до нея, знаем, че тя е много, много повече от това. Тя е художник, има, записала съм си 52 самостоятелни изложби, автор е на много книги и просто един човек, който упорито разкрива пластовете на миналото на този регион и така успява да ни накара да усетим нас като съвременици величието му. Издирва, проучва традиции, знаеки, че без паметта на миналото не можем да градим своето бъдеще. И това на нашата деца разбира. Така че оставам нея. Да. Аз винаги се рада и на всичките събития съчетаеш днес, кой ли не ще си плаче, те са ми свикнали. И не се възприемам като много, един човек с много лица. Искам да кажа, че във всичките си превъплъщения аз много се забавлявам. И едното от забавленията е да проучвам обичаите, занаятите на Котленския край. Миналата година изкарах един ковид тежък и скоро се чудих, защо почнах да ги проучвам тези килими. За другите неща се знам, а за килимите не помня. От 2017 ми е тази страст и продължава и поне съм сигурна, че и следващата цялата година ще е посветяна на котленските килими, защото постоянно излизат едни много хубави неща, една прекрасна история. И аз не смятам, че трябва да се говори за разликата между котленския килим и чипровския или кой да е, ами трябва да се говори за величието на котленските килими. И не, че сме тук в този район, просто трябва да се гордеем, че имаме възможност да ги пипнем, да ги усетим в къщите си, да ги видим, да познаваме такачки или да се спомним, че някоя баба или родственица е такава.
и да сме се докоснали до това изкуство, което, за съжаление, ако не му помогнем, ще изчезне, защото все по-малко такачки има. За съжаление се отиват и трябва да направим всичко възможно, даже като хобби, като арт-терапия, да позволим да продължава да живее и да се гордеем с него. И сега като уво да ви кажа две неща. Това събитие ще се случи на вашия сбор. Обаче вашия сбор съвпадна с фестивала на Готвенския килим. Книгата още от юни беше готова. И съжалявам, че не се видяхме тогава. Може би щеше да има повече хора, защото аз съм била много пъти на вашия сбор. Знам, че много хора идват от различни краища на страната в Медвен. Така че сигурно щяхме да дадем повод на много медвенци да се гордеят с корена си и с парченци от наследството. Това е едно много шарено наследство. Котленските килими, които са се такали в Медвен. И да ви обясня защо ви посрещнахме с тиганици, всъщност Петя ви посрещна с тиганици. Някой знае ли защо ви посрещнахме с тиганици? Да, едното е, че е котлински обичай и кадравите тиганици са участвали и може би продължават да участват в почти всички ритуали, които ги има в този край и никъде другаде в Сливен съм ги проучвала ясията, няма толкова много обичаи, свързани с тиганиците. Аз исках да напомня един обичай от тези, който не е календарен празник, той е свързан с килимарството. Всяка чурбаджийка, която си поръча да изтъкат килим, трябва, когато отиде за килима си, да носи къдрави тиганици и да ги подари на такачката в знак на благодарност, че е отделила от времето си, от нощите си, от чувствата си, от хубавите неща, които е втъкала в килима. И това с къдравите тиганици, това се явява като най-голямата благодарност. Така че ви усетихте малко като вкус, пък сега се надявам като цвят да се напълните очите с тази красота. Килимите, които са включени в тази експозиция, искам да кажа, че са 35 експоната. Смятам, че са много ценни. Много малко от тях се повтарят, защото са от един комплект, както се случва с тези двете пътеки. Те имат различни имена, имат различна история, различно време на поява на модела. Тъй като издирвам котленските модели, до тук съм намерила около 130. Смятам, че не съм ги намерила всичките още. Чипровци, с които понякога се сравнява килима, има 20-30 модела, така че не може да става дума за сравнение. Не само за броя на моделите, ами и за начина, по който се появяват онези килими, другите килими в страната и котлинските килими. Сигурно знаете, че повечето от, всъщност най-много от българските килими, които носят инициали или дата на производство, са котлинските килими. Тук няма такъв експонат да ви покажа, но съм намерила 112 примера за това. Това са модели, на които е втъкано името на такачката. Понякога има по цялата широчина на килима, например, има един госпожица Люца Георгиева, котел, 4 август 1914 и такачката го изтъкала по цялата широчина, с което си е подписала произведението като великите художници. Котлинския килим е достоен да бъде подписан като произведение, да бъде съхраняван и да бъде повод за гордост на всяка къща, която притежава този килим. Не знам дали знаете, че котлинските килими не са такани за продаване много години. Че това е целия до поне малко до след освобождението, за което има много примери на датиране, защото датирането означава подарък от кой, името на такачката, за кой е предназначен. Това са килими, които са били мерило за богатство на котлинската къща. Или къщата с големите диплузи, тя трябва да има поне 5-6 килима за всичките празници, защото с килима те са си постигали празничното настроение, канили са си гостите. Даже в котел има едни такива странни неща, след малко ще ви изпитам обаче, които, пример, имат, казват комплекта за спалня. Те не казват кой е комплекта за спалня като име, ами се знае, че това е комплекта за спалня. Комплекта за спалня, това е килима, най-популярният от тях, е килима клонките,
фабриката на братя Бояджиеви. Клонките се посилват като благословия на тая спалня да се зачеват и да се раждат много деца и да се разклонява рода, както клонките на Бояджиеви. Има един много интересен модел, който котлинските такачи са кръстили гробницата, защото е много труден. Не знам, някой знае ли как изглежда гробницата. Тук нямаме такъв експонат. На гробницата има официално име котел. И има хипотеза, която трябва да доказвам тепърва, че това е картата на котел преди пожара. И даже има обозначения, кои са точно местата, къде е определена богаташките къщи, хълмовете с дърветата, църквите, как са обозначени на този килим. Така че котленци са успели да се направят и тайна карта на града в този килим, че този килим е килим за хол. Той се постила точно към голямата портална врата на хола, за да се поканят гостите да влязат като по пътека с подходящата тържественост и да знаят, че това е котлянски дом с тия хубави килими. Те ще бъдат добре дошли в този дом и ще се чувстват добре благодарение и на килимите, които внасят допълнително уют. И сега, да не говоря само аз, някой може ли да разпознае някой от килимите? Сложили сме номера. Някой от килимите да ми каже кой е модела на определен килим. Ей този, например, който е... Значи, четвърти номер, съм сигурна, че го знаете. Така. И другото му име, това му е официалното име, партизанското име, което е получил по време на социализма, е медальон. И това е килима, който е бил част от чеза, ръзяка, вулка, откакто се е появил. Всъщност това е задължителния килим, който се подарява и се тече за сватбата, за да се подари като дар и той си е много красив и се заслужава красотата, смисъл славата на красотата, която има. Тук има някои елементи, които такачките са си ги кръстили по техния начин, като този, който е въгъл, му казва трябва да сигурно го знае. Има ли тук такачка? Видите горе в ясно. Значи червения е килим горе, който е седми номер. Кой е? Червен. Да. Да, така, чудесно. Няма ги в змиите. И не змиите ги няма, ама другия път ще ги има. Просто това ще е малко за килимите, които ги имах медвен. Другия път трябва да е на друго място изложбата и да има много повече експонати. Аз се надявам да се появи такова място, ама пак медвен се да направя такъв хубав празник на килима. Така. Освен карафилите, канафилите и тигриса, нещо друго разпознавате ли? Къде са чушките? Долу, горе. Така, само че сега тук има разлика между тия чушки. Значи това са два от моделите на фабриката братя Бояджиеви. И чушките е този модел, който е горе на сцената. А пък този модел, който прилича на чушките и малко, може би не се вижда цялостно, се казва сенките. Наистина, обикновено бордюра на тия двата килима се повтаря и малки, и големия бордюр, само че в килима сенките има и тия клончета, казваме го, за да го различавате, а в другия килим няма и тия ситните клони и там има едни топченца, които приличат на един вид люти чушки, които са като черешки, дето им казват, докато тук има цветовете и този килим, това му е официалното наименование сенките. Така, и още някой килим да разпознаеме, например, този килим с синия бордюр, може би девети номер. Някой познава ли? Или до него, който е червения килим? Карамфилите. Карамфилите е горе червения. Ами няма ги сега. Този много странно се казва с синия бордюр горе, се казва китайска пролет. А пък до него се казва сарук. И той е от известните модели, които са наложени още от, може би, от началото на Котленски край. Не се свързва с другите фабрики на Балабанов или на Бояджиеви, докато карамфилите, този модел се свързва с фабриката на Балабанов, който е един от първите организатори на производство на килими, малко по-масово производство и популяризиране на килимите на международния пазар след изобщението в България.
дясното очила. Пети е в дясно, да. Да, в дясно. Да. Пети, това е чушките, а този е сенките. И са еднакви. Тук е с тесен бордюр, защото е пътека, но на сенките бордюра е същия като този, който е. Той е много красив бордюр и самия килим е много хубав. Много хубаво е така. Сега, тези килими може да са така и от фабриката на Бояджиеви. Тук има един много интересен знак и да носи някой да си намери такъв килим, защото много хитро са ги намислили за котленци. Трябва да си личи, че имат и достатъчно хитрост да предложат килима, да бъде уникален, да бъде различаван. Тук нямаме такъв пример. Братя Бояджиеви, за да се отличават от фабриката на Балабанов, защото са се появявали на едни същи международни изложения, още при поставянето на основата на стана, някъде около 10-та ресна някъде са слагали червени и зелени конци, така че като се върже долу възел, да излезе като трикольор и да се вижда, че е българско. Тук като Балабанов, за да се отличи килимите вече, след като те са се отличили по такъв начин килимите, е въвеждал инициали Христо Иванов Балабанов на самите килими, така че като са такавали, за да се вижда от коя фабрика е килима. И аз някой исках да разпозная килима лозинките, ама не знае, някой ще го разпознае, кое е лозинките. Дали това е тясното? Тясното какъв цвят и какъв номер? Лозинките е червения килим там. Да. Това е ритуалния килим, който... Да. Какво е тя? Лозинки. Който се постила от всяка мума на Лазаров ден, за да я видят вече, че може да изтече такъв килим, че го е изтъкала, че вече е готова за женене, защото мума от този район, дето не може да тече, не се приема много несериозно като бъдеща невеста. И това е било... Мисля, необходимата диплома за това време е било точно това, да покаже на Лазаров ден лозинките. Тук има три различни експоната, нарочно ги сложихме, даже им сложих нарочни имена, различни номера, за да се види каква е разликата. Тук е написан този обратно, сме го сложили, но навсякъде има куковички. Те са си втъкавали цялото усещане към Лазаров ден. Този мотив се казва зелка, това са двуглави птици. И има много, много красиви орнаменти, това е оригиналния бордюр. Има и други имена, дето мога да ви ги кажа. Сега този килим първия, който е 6 номер, се казва Кермон, не знам дали сте го чували. Този килим предполагам, че е така, но това, което тук съм стигнала, е като кооперацията Котленски край е основана 1939 година. Аз съм стигнала в държавния архив до едни счетоводни документи, които съм за другите, може би, историците ни са ровят тези неща, обаче в инвентарната книга, че пише килим, кермон или много заглавия, които те са по този начин са отбелязали, че са ги така ли. Братя Бояджиеви имат един каталог, който предполагам, че е около 40-та година, с снимчици на техни килими, са го използвали за предлагане на килимите на изложения. Ето всички те са популяризирали котлинския килим и начина на котлинското тъкане. В Париж, в Лондон, в Лайпциг, на всякакви панари са получавали много награди за представените от тях килими. Сега, тук всичко е от по-късните килими. Като старокотлински модел, значи това е до 1890 някъде, мога да покажа, това е столувка. И сега не знам, някой може да ми каже кой е този орнамент и на кой е един женица. Да, точно така. Това е един никури. Оригиналните цветове, има едно, иначе едно светло-синичко, светло-зелено, повече орнаменти са червено и ги свързват като нарязана дина, която е сложена така нарезана на масата, всеки да се вземе, както са прави бабите, като на рампе, така да гледат невъзпитано, обаче вкусно. И това е столовка. В понятията на котлинския килим, освен столовка, има и телефонка. Това са зони телефони старите и е още по-лесно за такани, защото е наполовина. Има малка пътека или
някакво, което се слага точно пред вратата. Това са различните размери. А този килим вие щяхме да мерим, ама не успяхме, защото се залисахме. Поне е 4,5 на 6 метра. Най-големият килим, за който съм научавала, е този килим, който през 1892 година е спечелил наградата на изложението в Пловдив. Той е 6 метра широк и 8 метра дълъг и е с 3 бордюра. Това е от първите експонати на комбинация на кадряви звезди. Тук е казват кадряви звезди. Те са и звезди с пупки, и звезди с пъпки, са много красиви. Те се появяват долу-горе в края на века. А този големия килим се казва Бардуците и се смята, че постила за много големи празници, плюс Коледа нарочно. Това е модификация, която е направена в Котленски край 1942 по стари експонати от художници, с които са работили, но един от най-емблематичните килими и най-често се тече в червен. Показва се, че тия килими, които са такани между 1816 и 1900 година, в повечето случаи са червени килими. Това е като отличителен знак на Котленския килим. Аз съм намерила тия датираните килими, които може би в този период са около 90 килима, защото има малко в началото на 20 век. Само три са с червено поле. Всички други са с червено поле. Така че Котленския килим е с този характерен белег. Става въпрос за старокотленски килими. После се появяват различни модели килими, различни цветове, за да отиват на новата обстановка европейската. Те се сменят дрехите, стават други, самите мебели стават други и килима се променя заедно с цялата обстановка, но винаги си е топъл, винаги си е хубав и винаги е отличен. И тие, които разбират от килими, познават котленския килим още като го пипнат, защото е много по-дебело, много повече топли, особено ако е с козинява вълна, е много по-интересен и се разпознава, има и други качества. Някой иска ли нещо да ме пита, че много се ще казва. Аз ще помоля Дора сега да ни говори за начина, по който на времето, преди да имаме бои произведени в фабриките, котленки са използвали растенията и чудодейната им сила как да багрят вълната, защото за мен това беше една от най-интересните неща в нейната книга. Едва ли някой от нас е замислял, че в прединдустриалната епоха не е имало боя произведена в фабрика, така както ние сега отиваме и се купуваме и точно не сме се замислили какво се е случвало на времето. И другото, което беше безкрайно интересно, че тия килими, такани от с тия бои, те не избеляват. Ами, природните бъдрила... Да, това е много интересно. Може би на слънце има някаква промяна, защото съм виждала един килим в Галаданското училище към прозореца, как е станал малко по-светъл, пък е багрян с такива бъдрила естествени. Сега, преди да говоря за бъдрилата, искам да кажа, че в тая книга има една друга малка книжка за багряне с растения. За първи път са публикувани рецепти за багряне от този край. Как багрят в Медвен, как багрят в Жеравна. Това са растенията, които са в този район и как те са ги установявали във времето с опити, по какъв начин да получат желания цвят, защото това с... Даже се чудя тъканието на килим и овените за време въпроса. Нищо, че се отплесвам. Сега искам да кажа нещо друго. Само да го вметна. Това са кори, така им казват, това са модели на котленски килими. Те се слагат зад основата, или между основата така както е наслована на стана, тя става на два пласта. И между тия два пласта те слагат модела и по този начин виждат какво трябва да тъкат и изпълняват, за да им излезе сметката, защото сметката да стане един килим както трябва, се прави предварително, тя трябва да се знае колко ще бъде широк, колко ще бъде дълъг, ако иска да го постели в определена стая или пък ако иска, ако е получила поръчка за този килим, трябва да бъде точно, защото този килим няма развалени после. Много искам да ги показвам тия кори, защото
защото може би са едни от последните кори, които са останали, тъй като много от корите са изгорени, някои ги смятат за ненужни, а пък те са рисувани на ръка, рисувани са, не са с фломастер, това са пигментни бои, които са разтваряли и са много трайни и сигурно тези кори са на, може да са на 100 години. Значи, те са правени на една особена хартия, ако искате, после разгледайте. Хартията не е като милиметровата 10 кутийки, нали, 10 милиметърчета. Това е специална хартия, тя се казва катригат и са 4, по 4 кутийки в подразделение. Това е направено нарочно, за да може, това е като за котлински килими, тъй като в 10 см се разполагат 16 нишки от основата. Или за да изтече един килим, който е 1 метър, тя трябва да направи 160 нишки, да ги заснове, който е много сложен начин. Никоя такачка не може да снове сама, трябва да има някой да я помага. Ако е голям стан, това са 3 жени, които насновават. Че това е азбуката на килимарката. Ето тук отзад има сметки. Колко чифта, колко голям ще стане килима, и даже се пишат някакви тайни неща, които, от които се виждат после какъв е бордюра. Има едни термини като кученца, като камули, като капани. Това са орнаментите. Всеки орнамент се е имал име. Аз стигнах по едно време до 100 орнамента, после видях, че поне 20 не съм нарисувала, обаче малко по малко може да се разкрие тайната и ако някой иска да разкрие, ще му помогна, защото е много интересно. Така, че сега за поедисването. Значи, това е книжката за добиване на багри от растения и тук има конкретни рецепти. Много от рецептите, които са в тая книжка, нямат в състава си син камък или зелен камък. Мисъл, възможни са и към момента да се направят. Ето така интересен опит. Аз преди 2 години направих опит с един изкупан корен от домат, нали, нарязан на парчета. Стана много хубава зелена боя. Не знам защо в този район не е запазена точно такава рецепта. Знае се, че от домата става зелена боя. Става боя от ускувани корени, люти чушки, от най-различни растения, кори, плодове. И тук жените са знаели точно кога се събира растението. Например, черничевите листа се събират сега, когато са опадали. Листата от дива ябълка трябва да са опадали, да са червени и после ги начукват наситно и тогава варят вълната с тях и става червен цвят. И най-различни химични опити, всъщност тези жени, които не са били грамотни и когато се втъкавали имената, понякога са допускали грешки, въпреки че са питали учителя как да се напише името, те са били идеални химици, защото са можели да правят бои, да знаят по какъв начин тази вълна, това количество ще се боядиса равномерно, да стои в определено време, накиснато или каквото ще е, това е един химичен процес. Знаели са как да се направят сметка колко метра основа им трябва, за да направят този килим и да го насноват. Знаели са по какъв начин да се разчитат тая схема, за да спазят модела. Първите модели всъщност са били като динените кори, те са били без да са рисувани така на катригат, на милиметрова хартия. Те са правени на изус, гледат и всички килими са с много добра симетрия спазени. Почти не съм намирала килими с грешки от тези, които съм намерила до момента. Така, че за боядисването има много обичаи, точно кога не се боядисва, как се отсежда преждата, по какъв начин, да кажем, ако се боядиса преждата, за да не се прибележи там, където е окачена, за да съхне, тя трябва време на време да се извърта, за да стане равномерна. И има много такива правила, които са написани тук като бабишките правила, дано на някой да му е интересно, както аз съм се забавлявала. Други въпроси, Йога, отговорих. Отговори, да, вече много. Това е нещо, което е много интересно. Но и единствената, която беше останала в Туримарки, е лицата с цана, както си я знаем, днеска се наложи да пътува. Тя ще ще да каже някои така неща. Обаче това означава, че имате Туримарка, който иска може да я пита.
който има желание да се научи. Аз правях опит преди 2 месеца, тете и много пиша за килимите, викам, аз сега да почна за така. И за 7 часа изтъках 7 см, не че много хубаво ги изтъках на едно такова тясно нещо. Обаче много се забавлявах и очаквах, защото плита там на една, на две куки, очаквах релакса да е същия, ми не по-голям е. Значи това си е арт-терапия, само да решите да го правите, нищо че е бавно. Просто смятам, че това в нашето напрегнато ежедневие, това може да бъде идеалният антидепресант с местен происход. И не знам какво още да ви кажа, мога да забравяш нещо предназначение преди години 2017, почне да се занимавам. Това е един комплект за оцветяване, който смята, че може да става и за големи. И тук са по-характерните мотиви. В смисъл това си е един килим, който вместо да бъде така, може да бъде нарисуван, се искам да кана някой този. Ето сега, например, това е бърдук, този, който е послан тук. Може да се отсвети. Защото не се виждали. Той е бял листа, съвсем малки контури. И може на картичката пише, която да гледа съответния човек, ако иска да гледа, пише за какво се използва този килим и при кои ритуали се пустила. Както има тук и лозинките като състав. Така че ако някой не ще толкова много да тече, пък иска да види как става този килим, може и с един молив да го направи. Миналата, по-миналата година всъщност направи тия 100 котлински мотива. Това са отделните мотиви самите, които са така, като може да се разпознаят в част от килимите. Това е до които съм стигнала. И общо взето очакваме много голямо приключение с килимите, защото почти е готова тази следващата ми книга, която е с тия 112 килима. Те са описани, разказани като орнаменти, бордюри, датирани, какво е написано, какви са им размерите. Някой, ако иска да се запознае с това, предполагам, че може до нова година да е готова. Тя ще бъде придружена с цветен каталог, в който ще има имената на килимите. Тая книга, казах настоящата, имената ги няма, защото са представени да се видят като богатство на котлинския килим. Няма значение какво е името. Това е котлински килим, с който трябва да се гордеем. И нарочно книгата е с голям формат. Тук са и тия модели, като регатите, които са килимите. Ето това е един от килимите, това е огърлици. Те имат и много хубави имена, всъщност старокотлинските имена, това са почела, угърлици, много е красив дървото на живота, много малко експонати има. Кадравите звезди са с много хубава история, много промени във времето, това е един от първите килими. Има един много интересен килим, който се казва Патрахилия и е подаряван в църкви. Другото му име е Есенни листа, защото наподобява нещо като покривка, такава върху която са паднали есенни листа. И от коментарите, аз не съм виждала цветна снимка на този килим, от коментарите е свързан с, може би, подобие на църковна одежда, но такачките са се го кръстили по този начин. Динени кори, видяхте този модел. Има един модел с урвахници, което е разновидност на кадрави звезди, но там има едни дръвчета, които се приемат като дръжка на сурватница. И този килим се предполага, че постила на Василев ден, който за котлинци и за хората в този край е един много тържествен празник. Всъщност тук, насякъде в България, празници са свързани с особена ритуалност, но в котлинския край зимните празници са много тържествени, много обогатени с поличби, с ритуали, с характерни ястия, сигурно сте чували за баницата с лепило, която е за Василев ден. И има много такива неща, които са свързани с конкретен празник и котлинската жена е знаела коя питка, как да я украси и как да направи празника още по-велик. Така че освен килимарките са били... Те са можели всичко да направят, особено когато искат да направят тържественост.
И може би за това са и тези хубави портленски килими, които за радост са стигнали и до наши дни. И който ги има, да знае, че се заслужават да се нафталират или да им се слага лавандула. Това трябва да се пази това наследство и да се предава нататък и да се гордеем с него. Ми, ако има още въпроси, има и... Госпожа Крушумова, момент само. Към днешна дата словосъчетанието Котленски килим, обект ли е на авторско право, патента, запазена марка? Не съм чула. Може и да не съм А какво чакаме да се случат парадокси, както наскоро стана ясно, че авторските права на българския химн се държат от румънска компания, звукозаписна? Ами, може да чакаме точно това. Някой да се познае котлинския химн, че не е котлински. Дано да не чакаме много. Напоследък, аз много години стъчкувах Фейсбук, може би, защото нямам време, обаче повода да се запознае с качествата и с силата на Фейсбук беше тази група Котила. И мисля, че много добре популяризират богатствата на Котил, традициите, в това число и котлинския килим. И смятам, че едно такова обединяване на хора и подходящите, нали, които да се включат, за да го обявят килима като достоен, за да бъде вписан в ЮНЕСКО. Всъщност има идея да бъде вписано котлинското тъкане, като изчезваш занаят. Защото то е специфично с това тъкане на прием, не се среща на други места в България. И на прием, на квадратче. И то има малко недостатъци, ма те не пречат на този килим. Ако погледнете един от килимите, сега тук мога да я покажа. Е така. Тук може да се пъхне нокът. С това тъкане на прием стават едни ажури, които ослабват тъканта, но не чак толкова много. И стават малки тупчици. В чипровци тъкат на нишка. Тук има комбинирано тъкане в котел, което се появява в по-късните години. При лозинките особено се среща. Тъкане на нишка и на прием. И някои части сега това е тъкано на нишка, защото се вижда как е на стъпалца. Има и такива елементи, които са малко по-квадратни. Котлинският килим във връзка с този начин на тъкане става с по-едри орнаменти, но те се виждат много по-добре, отколкото един дребен орнамент. Сега тук това е тъкано на нишка, защото е на всяка стъпчица, всеки ред вече се измества самото тъкане. Не знам дали сте виждали колко е вълшебно да се тъче този килим. Значи, всяка фигурка, значи, нищо не се тъче така като плетка или като някакво тъкане с овалка. Може да се изтъче нещо, което е триъгъл, например този орнамент на лозинките, да се изтъче, иначе другата тъкан да е стигнала до тук. Те висят тук едни кълбенца малки, които има специален начин за навиване, може да сте виждали. Те или клъпца им казват, те се навиват така на ръката и висят, и всеки цвят си има собствено кълбенце. Никой кълбенце не минава в другата фигура и затова котлинския килим е един от лицевите килими. Сигурно всички го знаете, но аз да кажа за тия, които може да не го знаят. Ето, едното лице се постила за 100 години, после се обръща обратно, постила се още 100 години. След това, ако е бахрен със съществени багрила, нищо му няма, пак се обръща и обаче живее в този дом, надживява се стопаните и трябва да се пази точно за да бъде един от свидетелите на раждания, на сватби, на всички тържествени поводи, които се случват в този дом. Котлинският килим е достоен за това. Добре, това е школи, кичуровска и котлинска. Влияли ли са си взаимно и съответното какво е влиянието на персийския килим върху котлинския килим и кога се появява то? То се появява след освобождението на България от турско робство. България губи турския пазар. И тези килими, които са такани преди това, са били съобразени с единствената възможност за износ, нали? То си е било така, много,
много лесно осъществимо за турския пазар да се произвеждат килими в България. След освобождението, ето сега 1892, този големия килим, е бил представен на Пловдивското изложение от фабриката на Балабанов. Значи, тогава вече се почват да се правят опити на по-интересни килими, които на изложенията да печелят медали, да бъдат забелязани. И тогава на това изложение цар Фердинанд си поръчва килими за двореца, котленски килими си поръчва човека за двореца, на едната качка, която се казва Тиха Сахачийска. След това, по другите изложения, 1900-та година, България е непрекъснато, за щастие, в който е имало предприемчиви търговци и предприемачи, нали всъщност. Христо Балабанов е депутат в две от народните събрания. Той е устроил първите такачни фабрики, в които са такали 40 жени в работилници и още 40 по домовете. И тогава са първите, сега за тая фабрика едната килим, пише, че през годината на основаване тя е изтъкала 26 персийски килима и един котлянски. Те такът персийски килими, защото търсенето е много по-голямо на персийските килими, тъй като има данни, анализи статистически за износа на България в това направление килими. Изнасят се много повече персийски килими, просто може би този пазар е разработен предварително, не че нямат улицеви килими на други места, но котленските килими, като част от улицевите килими, които произвежда България, защото чиптовския килим е еднолицев, нали? И той затова може да бъде фабричен, докато това производство става само за ръка на ръка. И затова, може би, е осъдено да изчезва постепенно, дано да не умре. Трябва да го запазим. Сега той рисуването става на ръка, нали? Може да става по много други начини, ама никой художник не се е отказал да рисува. Що да не го направим и с килима? Нали? Да продължим да го тъчем, както художниците си рисуват картините и дърворезбата пак се става по-хубавата на ръка. Може да стане някакси машинно, обаче тия хубавите неща, красивите, които остават уникатите, както и килима е такъв уникат, по този начин. Че персийския килим се появява с времето и тия модели, много от такачките, те са обучавани да такат и персийски килим, защото в моменти, когато има такива писма запазени и казват, много е ниска ставката на такачките и те казват ми да такат персийски килими. Да, има много по-голямо търсене за персийските килими, така че ако се научат да такат, ще им дигнем ставката. И те са се такали. Още самите фабрики, които са правени тук в Жеравна, има и на Балабанов фабрика, и на Котленски край, нали, подразделение, в Тича има, в Медвен малко по-късно се е появило. Даже намерих в времето на соца, може би около 56-та година, пише, че с 100 квадратни метра са разширили площа на фабрика, нали, на работилница в Медвен, и това се го броят като част от успехите, че такачките са имали такива катригати за персийските килими. Те са по същия начин, просто са възли, които са вързани, знаете, нали, как се прави нещо като китеник, и те са си ги такали на котлински килими, защото това го могат. Никой не може да им каже вкъщи как ще го изтъкат това нещо. Те са можели да се боядисват преждите, можели са да се насновават становете, и по този начин персийските модели са се отпечатали върху килими с характерното котлинско такане. И пак са си хубави, за разлика от персийските килими. Сега не знам дали може да е 100 години да не мръдне това персийски килим, определено още не може да се обърне наобратно, така че не може да се мери с котлинския, нали? А може ли да не оставите за подеките в тази част на община на ръчките? Много специфични модели изглеждат. Това са хермон, двечките. Нарочно ги слагаме една до друга, за да се види решението на такачката. Всъщност те са се такали съответно за коридора, който им трябва, за това помещение или за подарък. Сега тук е съкратила тази част. Ето го. Тук. Нали го виждате? Това са елементи от този килим, първия, който е бежовия там. Но тя е решила да ги стъче на пътеката. Тия двете са лозинки, обаче тези лозинки
са малко по-богати от тези. Сега, ако видите този орнамент белия, че по-лесно се вижда, вижте сега тук тази такачка, как го е направила. С горна част, като на кадрава звезда. И стъкала си е всичките тук птиченца. Тук има черни куковички, като различно решение. Сега тук вече куковичките са светло-сивички. Значи това е почерка на такачката, това, което ѝ харесва, или усета, който тя има за съчетание на цветовете. Сега тук има няколко, дето тук им казват битори. Това е и това. Значи това е един от характерните мотиви, който се казва капаники, обикновено се слага в бордюрите на килими. Това е орнамент, който се казва курките. Има го още на едно място. Ето това са курките. Това са кученца, това са бърдучета. Всички си имат имена. Кученцата, даже не знам, що се казва така. Обаче ги слагат в много ранни дикилими, а много рано. Това са едни камулки, а този орнамент обикновено е в центъра на шестолъчните звезди, които много често участват в композицията на килимите. И нали, може би всичките знаете, всички тук знаете за хаджилъка, който си има корени по тези места. И ритуалите свързани с това някой да отиде на Божи гроб или на Атон. Вашата хаджийска премяна е свързана точно с това, ще те идват от там тия престилки. Това някой да е хаджия тук, освен че става част от името му, се отбелязва и в килимите, като тия шестолъчни звезди, които заради това са се появили в котлинските килими и много често са. Там пак е една от битовите черти, тази по-голямата. Тя е, тъй като в Сливен, също има, даже има по-ранно килимарство, което обаче има странна съдба. Сигурно има 3-4 сливенски килима само, въобще като експонати, нищо не е останало. Предполага се, че са изнесени в голямото преселение на града, след когато Диби зад Балканския е минал в Сливен. И всички хора, включително тук и хората от този район, като се тръгват с покъщнята, те тръгват с една каруца, но задължително се вземат килимите. И в Добричкия музей има повече килими датирани, отколкото Котлинския музей, което е много хубаво, че там са ги запазили, изкупили са килими, или те могат да си направят едно такова галатанско училище, ако искат като нашето, като такава експозиция. Има отзад от тия столовки, които са динени кори, има едни розички, които са малко по-нов момент. Значи това са от черви. Сега за кой килим да сме казали нещо? Този, който е на масата. Да, и горе. Този също е сарук, като този горе, който е в червения килим. Само, че при единия лека цветова разлика като контраст. Ето тук може да видите участието на такачката. Тук самите цветя се изпълнени с малко по-бяла вълнена прежда и дават по-голям контраст. И има разлика във външния бордюр. Тук е с тези елементчета, докато тук е с цветенца. Иначе широкия бордюр е оригиналния бордюр за този модел като водни лилии, но това е оригинала на бордюра, който са такали на този модел. Карафилите. Това е клонфите с много красив бордюр. Това е втория горе, който е 8. Да, 8 номер, много красив, има и никога весени цветенца. И тук е много добро съчетание на цветовете. Всъщност белите килими излизат, даже предполагам, че фабриката на Бояджиеви ги въвежда. Тя е основана в началото на 1923 година, но тъй като гробницата, в който се предполага, че по-рано се е появил. Аз смятам, че гробницата е килим на фабриката на Балабанов. Той също най-често се среща като бял килим,
с орнаменти. Там даже съм говорила с моделиерки на килими, които... И аз казвам, добре, защо не се съкратихте някой, като ви толкова струден, нали, този килим като орнаменти, защо не съкратихте? И те казват, нищо няма да стане, ако съкратим. Те се спазват модела, а пък това може би е картата на котел. Така че котел не трябва да бъде съкратен по никакъв начин. И ако това е карта, ако се докаже, имам да го доказвам, това е едно от предизвикателствата. Но все пак всички тия са много хубави. А този много скъпкин чалът? Ами той е от тези по-новите битови, може би е на Котлински край, от гамата на Котлински край, вече когато всъщност помещенията вече не са толкова големи. Няма къде да са постели сега този килим, че да се сложат и дивани, и фотьоли, и маси. Това не е една голяма стая. Нали знаете, тия стаи в битовите къщи имат едни мендери, един мангал по средата и всъщност това цялото нещо предполага килима да се вижда. И ако има някаква централна фигура, както тук малко сме закрили при чушките, има централна фигура, много красива, и тя по различен начин е отбелязана в другия килим сенките, въпреки че този елемент с чушките се повтаря. Да зачастим към всичко, което вижда. За съжаление, лички няма. Ами няма, има, което има, да знае, че това, което има, е богатство, да не го оставя на Защото нямаше да станат без двамата големи колекционери на килими. Поддържам връзка с Якоб Ван Бейлен и с Васил Веселинов, който е в от едно село от Раднево. И те напоследък вече така им разпознавам килимите. Казва този килим Котлински ли, коментираме, имаме срещи с тях. И Якоб каза, че се дал килима на автомивка, някой си килим да му изпери автомивката, и казва, че за нищо не става, раздърпан. Всъщност това не трябва да се случва. Единият начин, който е популярен, ама не знам доколко е възможен и доколко е ефективен, с една прясна зелка да се мине целия килим. Това са застрахотенските килими. И по този начин да се запази и да се изчисти. А на бара? На бара не мога? Ами не, аз не смятам, че е удачно на бара. По-скоро ги берат послание на земята с четка, с препарат. А пък има някакви, дето другите ги използват. Това не трябва да се сепства. А пък който има козеняв килим, първо има козената самата, има много добро въздействие върху хората, които стъпват върху този килим. После съм чувала, че този козеняв килим, ако е изцяло козеняв, не задържа прах. И всъщност, ако трябва да се изчисти, дига се килима, мете се под него и пак се пестила. И даже да го тупаш, той прах няма да пусне. Така че има едни такива стари вълшебства, дето много знаеме. И сигурно знаеме 10 пъти повече от тези жени, които са успели да ги произведат тия неща. Има много тайни. Слушам. Козът и козняв килим, едно и също понятие. Ами, козият, си мисля, че... Той също е от такава вълна, обаче козняв килим е килима, който е изтъка, вместо с вълняна вълна клътък, с козена. Има някои, които са съчетание на вълна и на едно изпреден от козена конец, с изпреден вълнен конец, заедно са поедисвани и той е хем топли, защото не знам дали знаете, че амурлуците са ги правили като това е дъждобрана на овчаря, който се прави изцяло от козена, тъй като това може да го предпази. И козената пък много, е много по-здрав материал от вълната. И затова правят десагите, защото няма да се скъсат на това магари, колкото и да носи, или десагите няма да се скъсат, защото се откозенява вълна. За съжаление и той е занаят тъканието с козена, също може да се изчезне. Много трудно се работи с козена, да. Ами то е трудно, даже не знам кой преди. За предисване, за предени.
Имало го е, хората са вземаме да забрани. А пък козяка е изтъкано одяло, което целта е да се степа. То се носи на бара, за да може да и с такава волна. Въпроси към Дора? Няма за сега, ами ще я чакаме вече да ни представи следващата книга. Тя каза, че е в процес на писане. Аз искам да кажа, че както аз, така и някои от присъстващите в залата, съдействахме на Дора да намираме хора, да намираме информация за неща, които не са писани и които станаха част от фолклора. И ако не е Дора да ги запише и да ги остави за поколенията, те щяха да бъдат изгубени безвъзвратно. И благодаря. Наистина, има такава залата. Тая година никога не съм, сигурно само по фестивалите на Килима съм идвала в Котел и имаме една-две изложби. А тая година, някъде от 13, знам, че 13 май започнах, поне 10 пъти съм идвала в Котел и си правя срещи с такачки. Всъщност Котел успя малко да ме промени, защото не си планирах следващата среща никога, докато не ми е приключила текущата среща. И такачки, които, да кажем, покажем нещо, казва, че повече няма да ми покаже, имам един такъв случай. После ми стават приятелки, чуваме се по телефона и мога да се похваля с много котлински приятели, много хора, които наистина искат да помогнат котлинския килим и слабата му да бъдат запазени. Пък ако общо успеем да накараме някой да тъче или да научи нещо и да приказва колко са интересни котлинските килими, че има какво да научим от тях, има какво да ни изненадат, всеки от нас може да разкаже поне на още 5 човека и така ще го направим вече котлински килими. Значи за нас е чест. Дами и господа, аз искам да кажа нещо преди да приключим това мило събиране. Четейки книгата на Дора, гледайки сега тая красота край нас, си мисля, че котлинския килим е едно послание от миналото, обаче той се поглед към бъдещето. Така както нашите баби и прабаби са вградили в котлинския килим своята душевност, са изтъкали красотата, която ги заобикаля, нека така и ние да погледнем дълбоко в себе си и да творим добро. Не е задължително да седнем на стан. Нека тия, които могат да го направят. Но останалите, нека да правим добри неща, да намерим красотата в себе си и така да направим света, в който живеем с малко по-добър. Това зависи от всички нас. Благодаря ти, Дори. Чакаме да ви представя. За нас беше невероятно удоволствие. И сега един букет от нас. Благодаря и на Сдружение за Медо, благодаря на Фондация Орлица, че ни направиха съпричастни към този страхотен празник. Благодаря и лично на госпожа Крушумой, че избра точно Мед да направи. И то за котленския килим. Всъщност се говори за котленски килим, но медвенските килимарки не отстъпват по никакъв начин на котленските килимарки. И тук също има страхотни традиции в това отношение. Още веднъж благодарим от името на цялата медвенска организация. Аз смятам, че всички ние заедно направихме един чудесен празник на котленския килим в Медвен и другите селища в региона, които е имало такачки и го има този занаят и килимите ги има, също трябва да направят като нас, за да успеем да постигнем общата си цел, котленския килим да продължава да се споменава с добро и да се произвежда, ако може. Благодаря ви! Благодаря ви много.
Ще е просто.